и ще играем на Roblox. И искам да се запознаем, разбира се. Пишете в коментарите как се казвате, пишете въпроси и много неща, които ще правя. Ще правя песни, разбира се, не само игри. Сега ми е първата игра, която аз я правя. Защото хора, да ви кажа ли как поисках да съм влогърка. Ще правя канал. Гледам, че моята сестра играе Roblox игра. И казвам си, що ли да ни си направя канал? Може би ще ми е добре да си имам собствен канал. Разбира се, защото ще е хубаво да имате и вие, като имам собствен канал, собствен канал, разбира се. Да, и искам да ви кажа, че това ще има музика, ще правя и песни, и ще правя и видео. И игри, разбира се, защото всеки човек прави игри. Всеки. Да, хора, много е хубаво да си имате собствена игра, която ще ви е много яко. Ами ми е много яко и не става. Много ми хареса. Това ми е за малко съм болничка. Не съм болничка, искам да кажа малко. Съм така. Съм болна, ето стича. Бягам от него. И хора, ще правя песен, много се радвам. Това ще ми е във вторник, ще направя първата си нова песен, която аз трябва да си я измисля. Разбира се, ще има хора, които ще ме снимат и ще има и хора, които ще ми... То по принцип аз съм на 8 годинки. И не е точно не трябва да ви казвам точно годините, но важното е да искам да си правя канал, както вие ще си правите канали, както ми. Разбира се, вторник един ден, скоро. Вторник ще направя сам. Тогава ще направя с моите приятели. Разбира се, ще стана на 9, но сега съм на 8. Но се радвам, че ще имам канал моя. И вие се гледате канали, което ще ви е на хубаво. За първи път ще се кача ново видео, което вие ще ме гледате на всяка видео.